Здравейте с специалното издание на Сеш по Чехли. Не знам кой епизод се пада това, мисля, че 8-ми. Но няма да го броим като официален епизод. Искам да ви представя Skinny J и Олег the drummer from Piranha and Raining Bullets. Не знам как трябва. Олег the Grindhouse. Те са ми сега на гости. Здравейте, приятели. В момента правим специален репортаж на Wasted Fest. Точно така. Поканил съм ви вас двамата, защото вие сте организаторите на това прекрасно събитие. В този хепанинг, да, в този хубав клуб Grindhouse. Благодаря. Като сега сериозно да преминем малко как и кога всъщност, на кое издание е това на феста днес? Това е 12-то издание на фестивала. Започнахме преди 12 години. Много добре. Как ще много приятно го направи. Много добре го направи. Жалко, съжалявам, Бамби, почти се обада. Така, 12-то издание на фестивала, не сме пропускали година. Започна, разкажи ти малко повече как започна. Започна като сеш всичко при нас. По телефона. По телефона е да направим това и това и това, да направим това, както започна Спиране. Можеш бързи, мога го. Беше идеята да се прави всяка година. Значи Wasted Fest стриктно се прави само и само в Grindhouse, на друга локация. Вече 12 години добре се справяме, имахме доста интересни хедлайнери през годините, супер интересни банди също така, не само пънк и хардкор и метал, имахме и дед метал, имахме и по-инди неща. Така че, общо взето, 12-то издание сме много доволни до тук. Райкърс тази година, което е нещо много специално, защото Kid D се завръща с тях. Да. И оригиналният вокал. Да, оригиналният вокал всъщност. Това е общо взето. А кои са другите банди сега, които ще вземат участие? Трябва да ги изборите, сега не мога да... Така, започваме с Самбъл Пираня. Те са по синхронно плуване момчета много сериозни. Вие сте част от тази формация. Ние всяка година първи. Синхронисти двамата. И сте първи, по обичайно май. Да, така обичайно. Да. Искаме винаги да свириме първи. Който иска да ни гледа в 5 часа, ще дойде да ни гледа в 5 часа, който не иска да ни идва просто. Понеже фестивала започва по-отрано, да не се сърди никой, аз съм първи, аз съм това, да, решихме да дадем пример на всички групи, група с история, легендарно минало, don't give a shit. След нас са Terror Truth, новата група на Хиената, феноменален грайндкор, хардкор. Това водето ще си изкефи, къде е водето, да? Да, жестока тресня, Хиената, хем ще озвучава, хем ще свири, как го прави, само той се знае. След това имаме Lucky Number Nick, жесток surf and turf пънкарол, жестока банда. Знам бе, стига сега, ще ми изложи така пред телевизора. Секна му шегата, бе, братле. Секна ми шегата, е бак. Окей, Lucky Number Nick. След трети, четвърти вече... Raining Bullets. Raining Bullets. Ще валят куршуми, но изведро. Да, OG Members from Face, Vendetta, Piranha, Last Hope, Superstar All Kind, Adult, Николина Чакърдъкова и други такива. Тежки изпълнители. Adult Crush. Петата банда, мисля, че вече са Burial Sites, много яка. Които издадаха и пися наскоро. Да, те ще го промотират в момента момчетата, ще бъде жестоко. Аз ще ги извикам дойдат техни приятели. Ти ще си ги питаш, те си разказват повече, ние да не издаваме. И имаме след това Fucking Angel от Плевен, пак легендарна плевенска банда. Кръс Grindcore, X-Corps Members. Да, с New Kids, New Blood on the Block. New Kids on the Block. New Kids on the Block. Да, след това имаме... След това имаме френска хардкор банда. Да, Honesty. Те се казва Honesta. Това ти ми го казва. Honesta. Бяха малко нещо и сега се казват Honesty. Да, сега вече пеят на английски, може би, защото тогава пееха на френски. Може би ще видим. Да, ще чуем. Те пътуват в момента от Солон насам, след това имаме Grind, Кръст, Масив, Мега, Бласт, Тепаняки от Лондон. Това са Sewer Trench. Sewer Trench. Sewer, не Shore Shot, като наби Sewer, канал. Не Shore Shot. Много яко, да, момчетата забиват, те феноменален. Те пътуват някъде много от Румъния. Много разбираем грайндкор, всичко им се разбира, жестоки са. След това имаме Brothers in Blood. Кажи повече нещо за Brothers in Blood. Кажи за Brothers in Blood сега, верно. Не бе, тъкмо трябва да казвам и ти възприя смисъл. Според последната банда е Brothers in Blood, която също аз пея, която създадох в 98 година. Ти на колко годинки си бил тогава?
Няма Това е друг значение. въпрос. Да, както и да е. Интересното при Brothers in Blood е, че при нас никога не се знае какъв ще е лайнъпа. И сега ще е различен от предния. Сега ще е различен Да, и ще днес имаме ще има много изненада. специален. Да, днес ще има изненада, много специален втори китарист, който ще вземе участие само за това шоу. Ама то това ще излезе след като е минал концерта. Да, то ще излезе, нека да знаят, нали, после ще видят кадрите хората от концерта и си кажат, аз съм Воде казал. попита да не е Любен Хуанов, ама Не, не. хубаво, Той е на работа. Той е на Няма и да работа. дойде. Цепи маруля. Цепи маруля, цепи кратуня, Маруля, да. Цепи той. цепи Цепи. мрака. Цепи мрак, цепи гарнитурки. Любчо такива. ще ядем ли или само гарнитура? Да, там е... Паржол, целина. Паражол от цели на такива работи. Такива. И да не забравяме специалния ни хедлайнер, това са Rikers, които мисля, че за първи път в България идват с киди. С киди. Те преди Да, голи за ли са? преди Имаше Да, на... на Hardcore Идваха X. на Да. Hardcore X, ама не беха с него. Не Да. бяха, но сега да с оригиналния си вокал. Сега всичко си е на местата. Всичко си е на местата. А нали сте същи ли като през? Флориан, да. Така е? Наш Фул приятел. оригинал. Фул оригинал лайн. Фул оригинал. Мисля, че е фул оригинал. И Мисля, аз че всичките там беха сменили някакви по едно време, но мисля, че той си е фул оригинал. Да. Да, Женене за българка, Пие ракия, Пие говори ракия. български, псува като вол. знае мама, баба, ракия, салата, основни български неща, които то типично. повече не ти трябва. Нали? Да. И Точно чухме се, правиш вчера тука. си писахме как 4:30 си отвори първата биричка, докато се навлака до... Говори за сутринта, обаче. Не е след Да, обед. те трябва да пристигнат всеки момент и общо взето това е лайнъпа. А те по какъв повод идват също? Като това е важно да се знае. Специална Смисъл, наша имат ли нов покана. албум нещо или просто вие сте ги викнали? Не, просто ние искаме от години да си ги букнем за Wasted Fest. Преди години имаше такова желание. Дойде обаче една клес пандемията, къде заби цялата поста и никой не можахме да И поканим. историята е така, че Флориан идваше тук, беше на един Флориан, Wasted да, Fest, точно барабаниста така. много се изкефи и каза, може би сега е момента пичове, искаме Да. Grindhouse. Супер. Да, смисъл това, ние отдавна искаме да ги букнем, особено с И Кити. Сани се отвори тази възможност. То ще го съчетаваме идеално с Wasted Fest. И го направихме. Да. Много добре. Поздравления за което. Благодаря, Танка все Шонза, още не който са много кацнали, ти благодаря. с като кацнат тогава. Като кацна тогава. Поздравяваме. Да, като ги видиш В тук. момента, да. Добре. Жоро За- Фазанов ги после. чака на летището с Мисля, табелка. че вече преди 6 минути трябва да се кацне. Да. И в 28 ми написат. след Имате две ли, ще мислите ли го сега, защото нали, много хора така правят, че като си направят събитието и на самия ден, даже когато е въпросно събитие, почва да мисли за следващото. Имате ли планове за следващото събитие до година? Това ще се случи някъде към Въобще не края на трябваше. август. Значи Горе-долу. плановете почват към 2024. края на август. Края на август ще почнем да мислиме за следващия месец. Но със сигурност ще има до година. как? Задължително. Да Задължително. сме живи и здрави. Да сме живи и ще здрави, има да. Всичко. Да. И постоянно. Сега Свети Червено Ето. вече записала. Здравейте. Вторите ни гости в нашия Special Edition, специален епизод Special Olympics! на Сеш по Чехли е Гошинг от Expectations и Филип от Малост 2. Обаче Фил. Бачи Фил. Вие си говорите, аз стоим за една дреничка. Стига Браво да на тебе. стил, бе! Аз ще ви гледам с... Така, Сега Гошинг. така сме на разстояние, брат. Гледай колко странно го направи. Айде, Добре. приятно. Ти Ах ти странния. много. Това е много странен човек. Ти ще седиш днеска на Wasted Fest. Да, бе, сигурно ще стоя на Wasted Fest. След твоето гостуване при нас има ли нещо много около Expectations, което да кажеш? Не, сега Много. си свирихме там Architects и... Кажи за тия неща. Да? Architects беше много яко човек, доста голяма сцена. Май най-голямата до всякъде сме били. Имахме лична асистентка и dressing room. Пишеш ли името на групата? Expectations, Да. dressing room, мога да ти го покажа, аз даже го стях много ясно. Супер, какво? Това е много добре. Да. И после Wrong Fest и сега се почиваме. Да. Другата година ще направим някакъв фестивала. Добре, да кажи. Айде. Не Или мога да ги обяви. обявя, не не мога можеш да ги още. обявя, да, не мога да Добре. ги обявя. Но имате смисъл планове за, Имаме за планове, концерти. Си човек, има да. вече уредени концерти други и така. Тоест, много добре върват нещата. Да, бе, много свежко, човек. Нещо за нови неща? Или не сте? Някой ден. Добре. Ти ще седиш тук, я кажи кои групи искаш Ами да аз видиш днеска, за лично кои си тук. съм много ентусиазиран да видя Пирания. Да. Те са първите. Те Може са- би заради това искаш да ги видиш, че си Да, бе, разгадава, да. Тук ще изгубя хардкор точки. Няма бе, няма. Пирания бих искал да видя
Също Burial Site пуснаха сега. Да, това го споменах. Аз ги чакам да дойдат все пак. Олег ми каза, че аз само чакам от 1 часа. В момента е 1, нали? Колко е? Сигурно е 3. Аз съм загубил представа за времето. Толкова приятно тук в Грайндър. Няма много групи други, които са тук в момента в Грайндър, които да интервюираме, затова... Да, аз си цъкам си. Добре. Соबर-октобър правя. Това не съм много убеден, но добре. Не бе, 9 дни, 8-9 дни in. А Триви? Смисъл? Моля? Кажи за покой, кога са концертите? Покой, човек, не мога да го обявя, ама ще имаме концерт. Аре бе, човек, кажи, сега ти предния път каза. Не съм казал. Помниш, не си казал конкретни дати. Ще имаме зимата концерт. Добре, но ще има със сигурност. Ще има, да, надъхали сме се, момчетата от Ръгът скочиха, ще свирят с мен и с финци. Ще е много фъни. Що се смееш така? Не знам. Защо се смееш така? Забавно ми е, бе, човек. Смихвам се. Да. Добре. Боб Марли, Дяволското растение. Айде, ще го пропуснем. Чил. Да. Любов и мир. Добре. Благодаря ти за отзоваването и снимането. Да запълниш време. Айде. Успех, братле, днеска. То за кое? Здравейте отново на поредното включване на Сеч Почекли 8 епизод. С мен е Дидо, Делян, Дикси. Не ви викай Дикси, добре, окей. Той е част днеска от Wasted Fest също, като вокал на групата Raining Bullets. Как е положението, братле? Днес? Топ. Готино временце. Готино време, бях на Бакхус Фест сега. Добре ли беше? Супер. Капнахме с 3D. И са на хардкор. Сега малко по-разчупено. Да. Ти сега, аз видях, че имате с Raining Bullets някакво издание, което е... Това е демото от 2019 година, което всъщност тогава не го пуснахме, само беше Bandcamp и в YouTube и сега го пуснахме на касетки. Да, лимитирана бройка, 50 бройки. Да. За сувенир. И който има касетофон. В колата най-вече, ако има останал, да си го пусне. Да също имате нов мърч на групата. Мърч за феста направихме тук два вида тениски. Да. Много добре. Някакви... Кога излизате вие да свирите в крайна сметка? 6:45 видях. Добре. Това преди Burial Site. Аха. Супер. Дано и тях да ги фанаме да им направим интервю. Да, те днеска имат промо на EP-то. Да. Някакви бъдещи неща, нещо ново около групата? Вече в новия състав, където Олег пое така с Марин барабаните ги менкат се от време на време, но вече Олег е много сериозен. Елизаро също, Тласкоп пое баса. И сега работиме всички заедно. И Марин, и Олег, и всички работиме в някакви нови парчета. И планираме евентуално някакво EP да пуснем. Тоест, предполагам до година може би. Може и по-бързо да стане, защото процесът с тази група е много по-бърз на творене. Супер, много добре. Общо взето това е пак кратко включване. Кратко, но полезно, деца вика. Мерси и поздрави на всички. Двама членове отново от Brothers in Blood са тук с нас в нашото специално издание, 8-ми епизод, Сеч Почекли. Данката и Свен, където шута в неговото интервю, мисля, че последния епизод спомена доста често тези имена и тази група Brothers in Blood, където е тенисчицата. Да, ето е тенисчицата. Как сте вие днес, пичове? Добре, подготвени сме, малко заспали, всичко е окей, иначе шоуто ще бъде жестоко, обещаваме. Вие имаме изненади. Кои подред свирите? Предпоследни. За съжаление, предпоследни. Нищо, ти добре си се подготвил тук, виждам, че пиеш минерална вода в чашка за уиски. Лежерничко. Значи въпросът ми е първи към Свен. Как са нещата с Brothers in Blood като цяло нещо? Какво се случва около вас? Сега имате концерт тук на Wasted Fest, нещо друго както знаеш, ние не сме фултайм банда, дори с теб сме свирили преди години. 2007. Общо взето правим към ключови шоута, когато обстоятелствата го позволяват, защото аз не живея тук. Да. Шута Skinny J е
много ангажиран с други неща, които разбираемо, така че вече не пътуваме. И правим каквото можем тук или по някой ексклюзивно шоу в Холандия. Да. Идея разменяме през интернет, Свен. Мъчим се. Тоест има шансове за нови парчета да бъдат записани в някакво обозримо бъдеще. Той да каже, има много... е в процес. Не нови, но има едно ново парче, което всъщност ние направихме преди COVID и може би едно от най-яките парчета според мен, които в тази група сме писали поне според мен. Да. Просто по време на COVID нямаше време. Не, че нямаше време, нямаше възможност да смесваме и така нататък. Той е готово и се надявам, че ще излезе до следващата пролет като сингъл и видео. Супер. Като членове сега има ли някакъв твърд екип от хора, които свирят в групата? Твърдото звено сме аз, Свен и Шута. Да. Другите са по заместване, запълване на дупки, но основно сме ние тримата. Да. Аз, Свен и Шута сме основата. Шушко сега ще свири с нас. Така ли? Небезизвестният китарист на Пиранха. Ще свири на басче. Себастиан също го откраднахме лежерно за втора китара днеска на шоуто. Ще станат зверски нещата, затова очаквайте изненади. Истината е, че ние сме вече, знаеш, доста години едно голямо семейство. Да. И доста хора, освен мене и Skinny J, са минали през групата, но така свят нещата. Това е идеята на Браър Симбот, всички сме браърс. Да, в крайна сметка си е за... Един път Браър Симбот, цял живот Браър Симбот, това е. Добре, значи вие какво свирите предпоследни? Направите ли саундчек? Ние сме професионалисти, саундчек не трябва. Окей, значи лайнчек тогава. Лайнчек, саундчек е за аматьори. Ние сме свикнали да излизаме. Каквото стане? Супер. И мерси за отзоваването. Няма проблеми. И ще се видим в залата. И на следващото гостуване. Как? За по-дълго. Cheers. Как направи с ръчичките? Това не си забравиш, че... Това химиката ми е много важна. Да. Това не се записва. Химията ми е важна, това да не се записва. Здравейте отново в включване на Сеш Почекли специалното издание 8 епизод Hell Yeah от Wasted Fest. С мене са в момента двама от Burial Site. Представете се, защото сте нова банда с ново издание и така нататък. Аз съм Живко, Burial Site, китарист, най-новият член на бандата. Аз съм Тео, вокалиста. Супер. Вие свирите също за първ път на Wasted Fest. Да. Имате ново издание, ново EP, т.е. дебютно даже издание, доколкото знам. Разправете малко повече за него, къде е записано, защото е много готино. Аз съм фен на бандата отдавна, защото съм гледал само на живо. Да, то наскоро ги пуснахме. Даже кога миналата седмица, мисля, че вече стана една седмица, което е супер, има слушания. Всичко почна реално, даже този месец мисля, че една година в Burial Site, което е доста супер ентертейнинг, би казал. Това много яко. И нещо за EP-то малко да разкажете повече, къде е записано? 5 песни са, 6, но едното е само семпъл. Изцяло ние сме си го записали, микс мастер продукция. Записахме го в Народно читалище Тротуара 2020. И всичко там е продуцирано, записано, миксирано, мастерирано. Да. Много яко. Да. И това може да се намери в всичките. Навсякъде, абсолютно навсякъде, скоро и с текст. Надяваме се. Текстовете Spotify е малко сложно там. Аз днеска ги пуснах и излядоха, но видях, че някои неща грешно съм ги написал и... Няма нищо. Случва се, то е нормално. Иначе на диск това ще го издавате ли това издание? То всъщност трябваше мисля, че да го... Да, за сега смисъл поръчали сме физически копия, просто малко закъснява и мърчи физическите копия, но много скоро хората, които се интересуват, ще разберат. Да. Добре, как се събрахте цялата банда? Как се решихте на този ход? Това е едно дълго приключение, защото аз реално започва с бърбаниста ни Андро, басиста ни Марто. Ние сме обща компания горе-долу, общи приятели. Аз познавах Марто и Андро, Марто познава мен, Андро познава мен. Да. Запознаха се, бях като, аре си направим банда. След това на китариста ни се запозна с,
на концерт на Expectations в микстейп. Ще излъжа кога беше. Някъде там. Се запознахме, защото пък те се оказаха, нали, колеги в университета с Мартин и така. Беше дълго приключение да почнем, защото всичко започна репетиции, аз не мога да правя вокали, седя, драча там, опитвам се. Но успяваме. После Живко, реално първият ни концерт един вид беше точно в Трапа. Там, където записахме с другата ми банда, LSD, и реално аз там като ги чух, защото те преди това Цецо, другия китарист, ме е питал дали искам да се втора китара, но аз всеки път казвах, защото просто не ми се занимаваш повече от една група. Обаче реално като ги чух за първ път на живо и веднага след това им казах вътре съм и всичко почва там. И реално за сега всички много се сработваме. Да, супер. То сме приятели. То това е най-важно всъщност, доколкото и аз така знам и съм преживял, че си е най-готино, то ще си приятел с хората в групата, защото така най-дълго се задържаш, нали, почваш да правиш някакви по-сериозни неща, да се развиваш. А нещо като за бъдещи планове, бъдещи концерти, бъдещи издания, защото то сега точно се подема, нали? Ами за сега по-сериозно участие нямаме планирани. По-скоро искахме да си задействаме, понеже имахме крайна дата, обаче много закъсняхме с всичко покрай издаването на EP-то. И главно това гледахме да организираме. И може би сега от зимата почваме да си бутваме по-сериозни неща, нали, в България и извън България имаме планове за някакви концерти с други банди. Ако успеем турнета, ще бъде супер, обаче, нали, работа, корпорациите не позволяват. Те не пускат много лесничко, не пускат. Неработни, не ли? Как така? Не пускат толкова лесно, да. Еми супер, мерси. Вие кои сте днеска подред? Знам, че сме от 7:35, нещо такова, да. Или Fucking Angel. Да, ясно. Добре, супер, мерси много. И другия път за по-дълго просто трябва да се поговорим, просто сега трябва да... Супер, мерси много и heavy metal. Само и сеч, да. Здравейте, отново се включваме от Grindhouse, Wasted Fest, 8-ми епизод на Сеш по Чехли. Специален епизод, Special Edition, All Motherfucking Yeah, for fuck's sake. При мен е Мартин Мохаев от групата Ръгет. Здравейте. Здравей, Саша. Които днес не свират, обаче имат ново... Обаче винаги са тук. Какво става? Имат ново издание, което е сплит заедно с групите Outrage и Face Palm Dead. Кажете нещо повече за това издание, моля ви се. Това издание, като цяло всички сме изключително доволни, че накрая вижда бяла светлина и хората могат да го слушат навсякъде, Bandcamp, Spotify, каквото прецените, може да го чекнете. Като цяло материала за тези песни и трите банди сме готови с него отдавна. Имаше някакви чисто логистични причини, поради които малко се забавихме с издаването му, но и трите банди сме много доволни и тепърва сме надъхнани да направим двете шоута, които ще са свързани. Кажи за тях. Да, значи първото е на 13-ти, това се пада петък този месец в Хале 3 във Варна, което за нас се превръща вече малко в много любима дестинация, защото това е може би трети или четвърти концерт, който ще свирим там. Като цяло Халето е супер, ево на всички замесени там. Освен нас ще се включи във Варна новата банда Weapon, които са доста готини, хората ще могат да ги видят. След това другата седмица отново в Grindhouse. Да, на 20 октомври вече. На 20 октомври точно така. Един ден преди едно друго много голямо събитие. Да, елате между другото на Redown да му се знае. Елате на всичко подкрепете сцената и това е просто някакво. Да, извиня, ще прекъснеш. Няма грижи. Да, на 20 е нашото право тук на сплита, този път с Deformed от София. Те ще ни окажат едно рамо, всички могат да дойдат и да чуят песните на живо от този сплит на тези две дати. И като цяло още неща очаквайте в бъдеще, които имаме за форми. Кажи, много словен. Други концерти с бандата ще имате ли, освен към момента имаме другия концерт. Боро-фест е следващата дата, която имаме след тези две свързани с промото.
И също така на 2 декември ще се случи едно доста специално събитие, в което ще участват две банди от Англия. Едната се казва Cold Hard Truth, другата Malignant Methods, които ще са ни специални гости. В това шоу ще се включат и Redound, които заслужават със сигурност да са там. Към момента сме обявили също така съпорт от True Feeling, които са една наскоро появила се банда в София, която хората се кефат, и която и двама от членовете на Rugged свират в True Feeling. И за сега също така и No Half Measures, който е идвал на концерти и София, знае кои са и знае какво да очаква. И колко още групи ще се включат? Към момента имаме планове да обявим още две банди, като нали, те неща може и да варират в крайна сметка, но най-вероятно все още две банди и с хората съвсем скоро ще имат възможността да разберат кои са през обичайните канали. Също така може да проследите и инстаграма на Tough Luck Booking в София. Там може да видите всичката информация, която ще ви трябва за тези евенти. Супер, значи очакваме сечта. Да, сечта идва и е неминуема. Само това ще ви кажа. Hell motherfucking yeah, общо взето. Да. И благодаря ти за това прекрасно дълго участие. Да, съжалявам, може би, че ви взех много от времето. Ево за поканата, аз съм супер фен на всичко чехли, тъй че Ево за това, което правите, доста ме кефи. Много ти благодаря, Молхо. Ево! И това е. Здравейте отново, последно включване, може би, за днес от специалния епизод Special Edition от Wasted Fest. Здравейте. С господин Александър Владжиев. Приятно ви на живо ли сме? Да. Не, записваме. Как сте днес? Какво ще кажете до тук за Wasted Fest? Чудесно, както винаги, традицията продължава. 12 години, добре. Може би, да. За това, което искам да ви попитам с главно В, е вашият концерт, който предстои за култовият албум. Наистина сериозно, особено за мен култовият. Аз го казвам все отговорно. My Own Way на Last Hope, 2003 година, вече се случват 20 години. Да. Тотална сечница. Наистина, за мен е легендарен албум, това е топ албумец, и да разкажете малко повече за събитието и въобще за целият този... Събитието е на 28 октомври 2023 година и ще отбележи тези 20 години, откакто сме го изкарали. Този албум 2003 година излезе за първи път. И по този повод решихме да направим нещо малко по-специално. То не е кой знае колко специално, все пак е различно от това, което хората са свикнали да виждат от нас. Тоест ще се съберем в оригиналния състав от тази ера на Last Hope, когато се записа албума My Own Way. Всъщност албума беше записан 2002 година, но 2003 излезе. Да, Super Hero Records, и с тебе си говорихме на предното интервю. И по този случай, т.е. по случай 20-та годишнина, Super Hero Records предложиха да го произведат на винил, защото той не е изолникъл на винил. Знам, сега в момента винил е отново новата касетка. Горещ носител. Да. И така, дали идеята да ги съчетаваме излизането на винила с отбелязване такова символично на този рождение на албума, на юбилея. И по този повод се събираме в този оригинален състав. Тоест веднъж само ще свирим в този състав. Да. Тоест, кажи хората, които ще вземат. За хората, които не знаят, по-младите, които са... Да, специално щатите за концерта се връща, си идва оригинален китарист Добро. Който поздрави за него, за Дон Добро от тук. От нас, да. Също и оригиналният ни басист Ради. Супер, той си поздрави тук, за него. просто с него ще се съберем. И Кошо на барабани и аз. Да. И от време на време, доколкото разбрах, ще има и Цайс в някои песни.
Тоест нашия приятел Любен Хубанов. Ами, честно казано, май без него. Това не сме го уточнили, по-скоро имаше така идея, но в крайна сметка решихме, че ще си направим сет с както си беше. Тоест връщаме се 20 години назад, както е била групата тогава, както е звучало по този начин. Така или иначе това е, нали, както казах, нещо, което ще се случи само веднъж и е, нали, групата така не ще функционира в сегашния състав, нали, със сегашния репертуар, ако мога така да се изразя. Да. Но това е нещо различно, което за нас лично ще бъде интересно, предполагам, че за други хора, особено хора, които са от поколението на този албум, или поне са го усетили по някакво време. Топец, това е много сериозна сеч. Да. В израстването на хора, примерно като мен в нашето поколение на тия години, където съм аз в момента, това е топ албум. Той за нас беше някакво своеобразно израстване с този албум, защото ние сме си говорили по тази тема. Да. Тогава се промениха много неща за нас с този албум. Първият ни албум, с който излязахме извън България официално, подписахме договор с чужд лейбъл, съответно с него направихме първото си турне. Много такива фундаментални промени, но по-скоро стъпки напред за групата по това време. Абсолютно. И затова решихме, че е нужно да му дадем по-специално внимание, като някакъв вид, по-скоро някакво празнуване на тази ера. В интерес на истината, виниловата версия, плочата, тази идея беше отдавна излезе от нашия лейбъл Super Hero Records, тогашния ни лейбъл от Германия. И аз им предложих да изчакаме, защото тази идея дойде още преди няколко години, да изчакаме 2023 за да го изкараме. Супер! И то си дойде. Още по-добре. Значи топец. Тоест, хората ще могат да си закупат винила, предполагам, първоначално от Super Hero Records и след това Не, първоначално могат да си го купат от този концерт. Идеята е да го има на концерт. И вече след това излиза навсякъде другаде. Те си имат своята дистрибуционна мрежа в Германия и в Западна Европа. Нали, за нас в случая е важна България и съответно те ни пращат предварително бройки от този албум тук за концерта и въобще за хората, които се интересуват. Между другото, за колекционерите, предполагам, че има и такива, има 3 варианта на цвят на плочата. Съответно трите, освен черната има синьо и червено, които са двата основни цвята на обложката на Mile Away. Плочата самия винил ще е с 3 различни цвята. Къде ще бъде концерта? Концертът ще бъде в Mixtape 5, Side B, т.е. малката зала. Умишлено решихме да го направим. За да могат да не влезат още 500 човека и да се бутат вътре. Ами, идеята е да се върнем в тези времена, да е малко по-готиков концерт и поради тази причина препоръчвам на всеки, който иска със сигурност да бъде на този концерт, да провери да си вземе билет предварително, защото почти е сигурно, даже да не кажа 100% сигурно, че концертът ще е разпродаден предварително. Предвид капацитета на Side B, на малката зала на Mixtape 5. И няма да има втори концерт, няма да го местим в голямата зала. Ясно. Това е, който си е взел билет, си е взел. Класическа underground схема do it yourself shit. Както беше едно време точно. Да, защото 2003 година Ошипка, поздрави за Ошипка, този култов клуб за тия години. Да, както сме го казвали това и преди, нали, то беше TLI, защото нямаме друг избор, нямаше да го направи. Да. И така си правихме концерт, ето сега по същия начин, без голяма рекламна кампания, без някаква промотърска агенция, която сериозно да стои за това нещо. Просто концерт, който си купи билет, идва, който не успее, стои отвънка и това е. Както и трябва да бъде по принцип. Да? И добре, някакви бъдещи планове нещо да споделиш има от кухнята или? От кухнята на Last Hope? Да. Ние нямаме никакви, кой знае колко конкретни неща за... Тоест основният план е работа върху материал за нов албум
но нали, не се ангажираме с никакви срокове, защото при нас този процес е не особено ясен, т.е. процесът си върви бавно. Надявам се, ако всичко върви с тази скорост, с която сега се движим, албума да е готов и да бъде записан някъде до средата на следващата година, 2024 и съответно да излезе през 2024, също втората половина. Ние даже планирахме, т.е. не планирахме почти никакви концерти тази година, но по някакви стечения на обстоятелствата се появиха някакви предложения, на които не можеше да го кажем. Да, имахте концерт скоро в Румъния, даже миналата седмица беше. Да, даже 2 пъти. В последния месец сме свирили 2 пъти в Румъния. И такива неща, които изкачат от време на време. Които вие ще обявите в последствие, предполагам. Нали, ще обявите на хората, които се случват. Да, това е така основната цел пред групата сега, да си завършим материала за албума. Все още не сме много близко до този финал. Се надявам скоро да се продължим и да го издадем 2024. И последен въпрос за... Знаете ли са групите, които ще забият преди вас за 28 октомври? Или... Знаят се, но няма да ги кажа сега. Защото не знам, нали сме на живо? Да, не сме точно на живо. Знам, че сме на живо, ама ще ги обявим. Добре. Ще ги обявим в интернет пространството. Hell yeah. Значи. И добре, много благодаря за вашето гостуване, господин Бояджиев. Приятно довършване на Wasted Fest. И на вас. Много ви благодаря. Това урина? Да. Уринотерапия. Това, да викне молеки Ники да кажат Ники от сивия сектор. Сивия кардинал. Всяка сутрин на гладно, половин час преди ядене. Oh yeah.